В емисията ще видите. Десетки отровени котки в бургаския комплекс Славейков. Възпитаници на Стефан Данайлов се прощават с него. Прекратяват спасителната акция в Албания. Добър вечер! Вие гледате новините на телевизия канал 0. Аз съм Светла Факирчева. На 25 трупа на умрели котки само за месец в бургаския комплекс Лавейков. От средата на октомври ежедневно хората от комплекса откриват умрели животни. Според тях става въпрос за умишлено отравяне на котките. Последните случаи на открити умрели котки са около блок 4 в бургаския комплекс Славейков. Собствениците на кучета от района са силно притеснени от случващото се. Те твърдят, че често се натъкват на изхвърлена безразборна отрова в градинките и парковете, където са обичайните места за разходка на животните. А това са някъде около 25 умъртвени животни. Към кучетата има такива проблеми. От Хвърлят се отрови непрекъснато. Дори аз вчера началото на парка, където има кокче, имаше хвърлена отрова. Което, мисли, че едно куче, което е научено да минава по зебри и абсолютно всички, които обитават този район, са с поводи, с добри грижовни стопани, да се страхуваме всеки ден за животните си. Това е просто... Според собствениците на животни, котките най-вероятно са умрели от отрова за гризачи. Именно такава са виждали около дърветата и крастите в градинките. Наподобаващо теменушката бомбон в, в тази форма, обаче теменушките са малко синьо лилави, а те са чисто сини. Това е миша от най-силната отрова, която може да видите покори дърветата от време на време разпиляна. А те е ароматна, нали, за да привлече Плаха. И съответно животните точно от тези си рецептори хващат таблетката и се изяждат с плекев и след половин час вече, ако лекара не успее да ни помогне, просто на няма. За убитите животни вече е алармирано и второ районно управление на полицията в Бургас. Като част от телата на животните бяха иззети и изпратени за експертиза в Стара Загора за получаване на точната причина за настъпилата смърт на гръбначните животни. Там в крайна сметка има експерт ветеринари, които биха могли в детайли да посочат евентуалната причина за смъртта, но към момента а, са предприяти различен тип полицейски действия за ограничаване на а, тази тенденция. От полицията призовават гражданите за по-голяма бдителност и ако видят съмнителни лица, които да оставят отрова или храна до междублоковите пространства, да сигнализират в полицията. Това не са първите случаи на отровени котки в Бургас. Преди повече от година подобни случаи имаше в Бургаския комплекс Изгрев. Тогава най-вероятната причина за смъртта на котките беше хляб на поен сантифриз. Два етажни паркинга изграждат от общината в комплексите Славейков и Възраждане. Те ще се намират на вече съществуващите локации до спортна зала Младост и на булеварта Мария Луиза. Цените ще са символични, уверяват от Общинската администрация. Предвижда се с изграждането на надземно ниво двата паркинга в комплексите Славейков и Възраждане да увеличат капацитета си до около 150 места всеки. Там се предвижда да бъдат монтирани леки конструкции и де де-факто де де да се качи едно, едно ниво над Кота 0, да стане едноетажен паркинг на двете места. Идеята е паркингите да се ползват както от жителите на комплексите, така и от гости на града и работещите в района. Цените са разделени на месечен абонамент, на час престой и за цяла нощ. На месец ще бъде 25 лева с ДДС, а, цената за кратковременния престой до 2 часа ще е безплатно. От над 2 часа до 8 часа, а именно ако някой работи съвсем нормален работен ден, цената ще е 2 лева за целия престой и нощувката ще е 5 лева на час. Като следваща стъпка за решаване на проблема с паркирането в Бургас, от общината възнамеряват да изградят и многоетажни паркинги. Имаме планове, както знаете, за по-голяма етажност. Говорим за паркинга на, на Гурко, някои други локации, които бяха предвидени а, първоначално и бяха проведени анкети сред гражданите. Наемните цени за етажните паркинги в Славейков и Възраждане предстои да бъдат гласувани на сесията на Общинския съвет през декември. Бургас е първенец по развитието на социални услуги. Това заявява директора на Отдел Социални дейности, Здравеопазване и Спорт към община Бургас. Градът заема едно от първите места по брой проекти и инициативи, насочени към хора с различни специфични потребности. Община Бургас е успяла да развие през годините огромна работеща мрежа от професионалисти в сферата на социалната помощ. В сравнение с други областни градове, бургазли и совреждания се радват на достъпна архитектурна градска среда. За тях са изградени лесно достъпни гишета в няколко институции, а специално обучени служители разговарят с хората с намален слух. За хората в неравностойно положение са предвидени специални карти за паркиране на синя и зелена зона. Продължаваме и напред. За новия мандат имаме огромната амбиция да разкрием още 9 нови социални услуги, които ще покрият и ще допълнят вече съществуващите, защото качеството на предоставяне на социални услуги в община Бургас е на много високо ниво и услугите са винаги пълни от потребители. Бургас е един от градовете, известен с подкрепата си към хората с репродуктивни проблеми, като общината е създала специален правилник за финансиране на инвентарните процедурите. Те не са свързани с нормативната база на национално ниво, те са бургаски модели. Не очитаме необходимост, че трябва да правим и втори услуги, за да може да се покрие реалната потребност на всички наши съграждани. Към общината функционират и различни правилници, които подпомагат безвъзмезно възрастните хора, многодетните семейства, както и децата с увреждания. Бургас отбеляза Световния ден за борба с спин 1 декември. Този път традиционната антиспин кампания се проведе под мотото «Промяната се прави от общности». Нейната основна цел е превенцията на заболяването спин предимно сред подрастващото население. По повод отбелязването на Световния ден за борба с ПИН, в Културен център Морско казино бе организирана младежка среща с Викторина. Кампанията цели да предостави информация на младите хора чрез техни връзници и да ги мотивира да изследват своя хив статус. Тук са младежки лидери и ученици, които имат малко по-голям интерес към здравето, към младите хора, към доброволчеството. Антиспин ден не е само един ден. Той е а, всеки дневно, всеки час, всеки час, всеки ден, всяка минутка трябва да се работи в тази насока. Превенция има, трябва да има прозрачност, трябва да има знания, трябва да има обучение, а това го правят и младежките организации, прави го и Община Бургас в лицето на Ресорните заместник Метове по здравеопазване и социални дейности. В антиспин кампанията се включиха общо 10 учебни заведения в града. Чрез предварително разработени презентации бургаските ученици запознаха своите връзници с рисковете, които крие заболяването и възможните начини за неговото предотвратяване. Те могат да научат каква е разликата между хив и спин, как могат да се заразят, как биха могли, ако установят, че са заразени да се лекуват и разбира се превенция. Главно при полуфакт, използване на презервативи и това е най-важното. През целия ден Бургазли имаха възможността да проверят напълно безплатно и анонимно актуалния си хив статус с помощта на кръвен тест в регионалната здравна инспекция. Антиспин кампанията се организира с помощта на община Бургас и програма Превенция и контрол на хив спин на Министерството на здравеопазването. Бивши настоящи ученици на Стефан Данаилов се казват последно с Богом със своя учител на сцената на надвис. Днес вечерта в последното представление на випуска му в Театралната академия. Лоткарят е дипломен спектакъл на последния випуск млади актьори от класа на професор Данайлов. Представлението се поставя за първи път у нас по идея на самия Ламбо, който също трябваше да присъства в залата. Очаква се на премиерата да се съберат голяма част от бившите възпитаници на мастера. Като преподавател по актьорско майсторство в надвис, Стефан Данайов дипломира 8 випуска актьори. Стартира записването за полумаратон Атанасовско езеро, който ще се проведе през януари за пета поредна година. Събитието привлича както професионалисти, така и любители бегачи от цялата страна. За първа година полумаратонът ще се проведе на 18 януари Атанасов ден, който е едноимен празник на езерото. Организаторите се надяват на масово участие за петото му юбилейно издание. Програмата а, си остава богата на а, събития през почти целия а, ден, освен състезателните дисциплини, бягане и колоездене 21 км и бягане 8 км. Сме подготвили штафет, нещафета скоростно изкачване на стълбите до Пантиона до Моряшкия паметник. Ще има предния един поход до Атанасово езеро, който желая там може да се включи. Трасето от 21 км на полумаратона е същото, както всяка година. От Морското казино до другия край на Танасовско езеро, Северните Солници, в едната посока е 10 км и и съответно участниците се връщат обратно по същия маршрут. Късата дистанция на 8 км достига до близост до басейните със слуга по велоалията. Като част от програмата, организаторите на полумаратона са поканили като гост шампионът по планинско бягане Шабан Мустафа, който ще сподели с участниците интересни моменти от своите преживявания. Записването за желаящите вече започна и ще продължи до 6 януари Йорданов ден. Отново в Бургас нямаше черен петък. Грандиозните намаления, които обещаха търговците, се оказаха мираж. В Америка черният петък накара хората буквално да изкупят стоките в магазините заради супернамаленията. Всяка година американците изхарчват всичките си спестявания в деня на черния петък. Най-бързите от тях дори успяват да обзаведат дома си с новозакупени стоки само от деня на големите намаления. У нас, за съжаление, все още традициите за 80% намаление в деня на големите покупки е по-скоро на теория, отколкото на практика. Не е както в чужбина, намаленията са съвсем други там. С много проценти надолу. Тук нещата седат още малко така на, на печалбарство. Черния петък е, е ден от годината. Всички, предполагам, знаят историята на Черния петък е, от Съединените американски щати, свързано с намаление колосално на цените на стоките в определени търговски вериги. Иначе, черния петък си е намаление на стоката или на услугата, както всяко едно намаление, то трябва да бъде направено при определени условия, които са заложени в закон за защита на потребителя. То трябва да има период, който касае, който период не може да бъде по-кратък от един ден и по-дълъг от един месец. Трябва да има обявяване на цените. Стара цена, нова цена. Като старата цена е зачертана, до нея е новата цена. Може да има обявяване на процентно намаление, но пак трябва да има стара цена. Но хубаво е когато хората пристъпват към пазарение на такива групи намалени стоки или на такива услуги, първо да, да не се действа импулсивно. Да се задава въпроса, необходима ли е стоката в момента или услугата, Другото, което е хубаво да са наясно при а, такива а, а, магазини, в които се продава тая стока, дали а, реално имат ли представа какво е положението на този вид обувки или на този вид ризи, примерно, или на този вид техника, каква е ситуацията в а, другите търговски вериги, а не в тази, която е направена намалението. На черния петък в Бургас днес все пак имаше и търговци, които свалиха символично цените на някои от стоките, за да привлекат вниманието на клиентите, които пък от своя страна купуваха предимно дрехи и коледни сувенири. Мечтаните дрехи, обувки, аксесуари, бижута обаче оставиха за вероятните коледни намаления. Две пижамки и подаръци. Хората не, не вярват на това, което е вътре, че е намалено чак толкова Както трябва да бъде. И подаръци вече за Коледа, за Нова година. Разбира се. И днес не липсваха ентусиазирани купувачи, повечето на дребни покупки. Те обаче останаха разочаровани след обещаните ексклюзивни оферти с намаление до 70-80% на уж най-пазарния ден през годината. По неофициална информация в Албания е прекратено издирването на оцелели след опустошителното заметресение във вторник. Продължава работата на аварийните екипи. Противоречива информацията за точния брой на загиналите. До момента е потвърдено за 46 жертви. Ужасът от преживяното заметресение продължи и през нощните часове, тъй като на Албания се разрази буря с много валежи и грамотевици. Това затрудни живота на 1137 души, останали без покрив и настанени в двата временни палаткови лагера. В Сидни беше дадено началото на протестите срещу климатичните промени. По призива на шведската екоактивистка Грета Тунберг. Днес се очакват демонстрации по целия свят, включително в Брюксел, Рим, Лондон и Берлин. В Австралия, която пострада тежко от безпредседентни горски пожари, стотици хора, сред които и много ученици, излязоха по улиците, въпреки гъстия токсичен дим. Американският президент Доналд Тръмп направи неочаквано посещение на американските войници в Афганистан. Визитата на президента е по случай Деня на благодарността. Тръмп прекара няколко часа във военновъздушната база Баграм. Той се срещна с афганистанския президент Ашраф Гани, който присъства на речта му пред войниците. Президентът на Съединените щати обяви, че Вашингтон ще поднови мирните преговори с талибаните. Тръмп обеща и намаляване на американския контингент в Афганистан. Астрономи от университета Йейл направиха нови уникални снимки на кометата Борисов. Тя е открита в края на август тази година от аматьора астроном Геннадий Борисов, съобщава порталът space.com. От фотографиите и анализите ставало ясно, че опашката на космически обект е дълга около 160 000 км или 14 пъти земния диаметър. Любопитното за тази комета е, че идва от дълбокия космос далече извън нашата система Борисов, заедно с странния обект Омуамуа. За сега са двете междузвездни тела, преминаващи през нашия обзорим космически свят. Така се разделяме. Приятна и спокойна вечер с програмата на Канал 0.